препълната зала на Килийното училище в Кюстендил събра десетки любители и ценители на творчеството и таланта на Невена Коканова. Книгата «Години любов» и документалният филм «Невена Коканова. Пътуване» са посветени на 80 годишнината от рождението на голямата звезда на българското кино. Организатор на премиерата в Кюстендил е регионалната библиотека Емануил Поп Димитров. Добре вечер и за много години, скъпи съграждани и приятели. Да бъдат белязани дните ви през новата година с много здраве, с полука и с щастливи срещи. Една от тези щастливи срещи, вярвам, ще ни се случи точно тази вечер, защото тази зала ще бъде озарена с присъствието на Георги Тошев, а той пък ще ни доведе на гости на забравимата Невена Коканова с книгата и филма за нея. Заглавието на книгата е неслучайно. Кореспондира с първият важен филм в кариерата на Невена Коканова «Години за живот», но и очертава звездният път на актрисата да бъде обожавана от публиката си завинаги. Авторът на биографичната книга Георги Тошев разказва малко известни факти от кариерата и живота на Невена Коканова. Когато трябва да се пише за човек, който го няма, е много трудно и на това се мъчат да уча и моите студенти, че да бъдеш обективен, да кажеш истината, да не премълчиш моменти от живота на един човек и в същото време да бъдеш почтен към неговия дух, е много трудно. Всеки от нас има тайни. Но смятам, че начина и степента на почтенност, който подхождаш към тайните на другите, можеш да запазиш духа на човека, за който разказваш. Опитахме се в «Години любов» да не скрием нищо от живота на Невена. Да не скрием за нейните любови, да не скрием за нейните разочарования, за болката. Книгата включва над 250 снимки от личният архив на дъщерята на актрисата Теодора, някои от които се публикуват за първи път. Лимитираната част от тиража на изданието е с колекционерска стойност, тъй като е лично подписана от автора и включва три уникални картички с неизвестни фотографии на Невена Коканова. Тази книга, тя има две издания. Едното издание с тази корица, това е обикновеното издание, а това е така нареченото лимитирано издание, в което има и картички, които в моето детство се продаваха по 5 стотинки. И много от картичките, които събираше моя баща, по-късно аз и сестра ми, носеха лика на Невена, на Стефан Данилов, на Катя Паскалева, на Цветана Манева, на Лили Иванова, на Емил Димитров, на онези забележителни български творци, някои от които като Лили продължават да бъдат в същата форма, в която са били в моето детство. Книгата е разказ за необикновен живот и вълнуваща кариера. Невена Коканова продължава да е загадка и вълнение. Актриса, която публиката помни.